шапчица. Днес ще ви разкажем приказката за червената шапчица. Имало едно време едно мъничко момиченце. Всеки го обиква от пръв поглед, но най-много го обичала баба. И затова един ден решила да й подари червена шапчица от кадифе. На червената шапчица толкова й харесало, че тя никога не я сваляла. И затова почали да я наричат червената шапчица. Бабата живеела чак далече в гората, на половин час път от селото. И когато червената шапчица навлязла в гората, я срещнал вълкът. Добър ден, червена шапчица. Добър ден, сиво животно. Къде сте запътил толкова рано, червена шапчица? Отивам при баба, да занеса питка и вино. Още едно и тичала постоянно да ги Много събира. цветя има там седмали на столчката. А вълкът тичал право при къщата на баба. Тичал. И когато стигнал, почукал на вратата. Аз съм бабо, с червената шапчица. Отвори, нося ти питка и вино, за да се подкрепиш. Отвори резенцето и вратата сама ще се отвори. Отворил вълкът вратата и без да каже нищо, налапала. Сложил шапката на бабата, Очилата. престилката, легнал и зачакал. Това носи повече. Ето така ги държава. Сетила се за баба си и отново се запътила към нея. Позачудила се, че вратата е отворена. Вратата е отворена. А като влязла в стаята, всичко вътре й се сторило някак странно. И самовеща. И си помислила. Друг път ми е толкова приятно при баба. Друг път ми е толкова приятно при баба, а странно защо сега ми е някак страшно. Добро утро, бабо! Викнала тя, но никой не отговорил. Отишла тогава до леглото и тръпнала завесата. Бабата лежала в леглото, но била нахлупила шапчица ниско над лицето си. Нисичко и нищо не се виждало. Бабо, защо са ти толкова големи ушите? За да те чувам по-добре, нимичката ми. Бабо, защо са ти толкова големи очите? За да мога да те виждам, понеже съм много стара. Бабо, защо са ти толкова големи космати ръцете? Стара съм вече. Бабо, защо са ти... Какво каза краката? Краката, защо са ти толкова големи? Много ходих, много съм ходила през годините и вече Защо са ти толкова големи зъбите? за да мога да те изявам. В този момент по пътя вървял един говец. Чул от къщата много силно хъркане и се зачудил. Бабата никога не хърка толкова силно. Може би трябва да отида да проверя. Може да не е добре. Когато влезнал в къщата и завари ужасната гледка, как вълкът спи с издут търбух. И казал: тук ли те намерих, дяволе? Ей, сега ще видиш ти. И решил да разпознае кой да излезе. Червената шапчица, бабата. И бабата и тя излезнала. И решили да му дадат урок на вълка. Сложили камъни в стомаха му, много камъни, и го зашили. Да му е неприятно. И го зашили. Пушката. Вълкът се събудил, но било много тежко. Много. Спънал се в пушката. Паднал И умрял. Червената шапчица се научила, че никога не трябва да спира да говори с непознати. Още повече с големи, сиви вълци.